И здравейте хора, аз съм за SkyTax и днес ще играем малко Skywars. Така, лекичко Skywars. Да виждате 32 човека сме, OP Skywars. Серверът е много готин. Извинете, но сигурно няма да му има IP в описанието, защото защото малко трудно ми намирам IP-та. На първо място, трудно намиране на IP-та. Просто не, че ми е трудно, но просто не мога. Ще забравя. Хора, бин. Тази игра изиграхме 50 секунди, ще видите ето тук, където пише запис, тук. Да. Може да ми чувате мишката си, извинете. Ама е така безжична и съм на компютър. Лаптоп. О, 16 от 16 човека сме, така. Да кажа, че серверът не е български. Това да. Не забравя да го кажа. Опа! Как паднах тук? Ще се набери. Така. Взимам само някакто тук. Така. Почнем кенка. Ще ги взема, бе. Да, бе, сай. Тук 1000 пъти ще ме килнат, кати. 1000 пъти ще ме убият тук. Нямам дума. 9 от 12. Тук поне ще бъдем 12 човека, а не 16. Аз един път съм играл с 30. Се пак бъдем пише GG. Така. Окей. Ще взема. Так съм да по-хубав от този. Тук. За хубави. Айде, по-хубави към това. Ето не са енчантнати. Това е хубавото. За първане. Ще бъда добро тогава. Имаме спитка и супер. Се придвижваме на дърво с... Ама имаме спитка поне. Нали? Имаме спитка, хора. Хоп. Ай, късти. Дата сървър леко лагва. И имам възможност да го видя, защото съм
по-силен от него и кой ме цели. Първи. 10 стрели. Не! Окей. Три не бъде по три. О, хора, килнахме го. Не, хит. Не, убиха ни хора. Убиха ни. Нищо, здраве. Е сега, играем на един мап, дето да го бяхме играли пак. Оф. Ей, хубави неща тук. Поне сета. Надявам се сте видяли, че обичам това в Майнкрафт да ми е подредено инвентара. Да ми е подреден. О боже, о боже, о боже, о боже. Той май е 5,25 мали. Така. Сега имаме възможност да биеме. Колко човека сме? Ние останахме 4 човека. Само аз ли съм убил един бе? Да. Бе. Така. И тук са първата ни. Първото нещо, което трябва да направим е бързо да станем в Full Diamond. И просто слагаме хубав сет, отколкото можем е по-хубав. Къде е това? Вижте кой има. Не знам, може да е фул диамантка. Не знам. Къде си? Опа. Звъняш ме по скайп, ще направя почиващ. Така. И сега... Хайде, да искам да го кил по-бързо. Хайде, бе, къде си? Страхливец. Не смея да се бие като мъж.